Здравейте! Аз съм Симона Кръстева и вие сте с Арт Детектив. Артизани на редки и изчезващи занаяти се настърняват уютно пред обектива на Русина Пенчева. Каним ви да надникнем заедно в дигиталния дневник на един визуален артист, с афинитет към културното ни наследство, неговото опазване посредством изразните средства на фотографията. Здравей, Русина! Благодаря ти, че ни прие поканата да гостуваш на Арт Детектив. Здравей, много благодаря за поканата. Захванала се с някакъв много интересен и различен проект. Колко време прекара в работилниците на майсторите, за да ловиш точният момент на сътворение? Всъщност, аз вече 9 години работя в тази сфера, чрез фотография, да изследвам разнообразни творчески процеси. В този случай реших фокусът ми да бъде ръчното сътворяване и реших да избера 6 редки за България занаяти, които са представени през един от малкото майстори в България, които ги практикуват. Имах няколко посещения в работилниците на всеки, като с някои от тях те първа се запознах сега, благодарение на това изследване и проучване. С други вече имах установен контакт. Това, което аз направих през фотографията, е да реално бих искала да обърна перспективата и разбирането за този тип работа, защото като кажем занаят, обикновено си представяме възрастен човек и някаква отживелица, но всъщност в днешно време има хора, които го практикуват и те са съвременници и аз бих искала да погледнем на тези неща, на занаята като през нова перспектива, нов ъгъл и всъщност точно за това фокуса ми е буквално перспективата. Сменям като влизам в работилниците им, показвам лицата им и творческите им процеси. Обикновено сме свикнали да виждаме творбите, които те изработват и те биват представени чрез тях. Но аз оставям тази работа за куратори и музеи и решавам да провокирам и да вдъхновя нова гледна точка към занаятите. Лесно ли ги убеди да те допуснат в това толкова съкровено пространство, в ателието на майстора? Ами, всъщност, до голяма степен в моята работа е много важно да имам добра връзка с човека от среща и да изградя доверие, защото ако това не се получи, аз не бих снимала с тях. В началото на проекта си имах проучване, което да избера тези редки занаяти. Първоначално си мислех, че ще бъдат само занаяти на изчезване, но се оказа за щастие, че има и занаяти, които се възраждат благодарение на младите хора, които са решили в днешното дигитално време да се занимават с тях. Сега веднага ми идва въпросът в главата. Фотографският дневник, ръчно сътворено, продължение на някакъв твой друг проект ли е или как стигна до тази идея? Да, аз търсейки своя път в фотографията, който започнах може би преди 15 години, се почувствах най-комфортно, когато започнах да снимам зад колисите и разнообразни творчески процеси в сферата на изкуството. След години си давах сметка, че това се дължи на факта, че съм израснала на репетициите на майка ми, която играеше пантомима, т.е. аз съм била в театралните пространства много голяма част от времето, също така в работилницата на моя дядо, който вкъщи си работеше и аз несъзнавано съм била в тази среда и после отново в днешно време съм в тази среда, вече в ролята си на фотограф, като целта ми е, гледната ми точка към фотографията е по-скоро, т.е. аз възприемам фотографията като архив, визуален архив и документ, т.е. бих искала тези специални, според мен, хора да остане визуален архив за тяхната дейност, не само за изделията им, но за творческия им процес и за това да имат портрети, за да знаем кои са били те, кои са те. Ти си посланик на Международната мрежа за творци в областта на занятие Homo Faber към Фондация Микеланджело. Да, всъщност, аз имах над 4 години, бях фотограф в регионален етнографски музей на открито Етър, който е популярен с това, че съхранява и демонстрира занаяти. И докато работех там, самият музей като институция стана посланик за България към Фондация Микеланджело. Това е една сравнително нова фондация, която е международна и тя показва съвременното занаятчийство
точно под нова перспектива. И в последствие така станах и аз, след като напуснах музея, продължих да работя за фондацията също като посланник. Какво беше водещото, за да избереш кои да влязат в твоя дигитален архив? Да, много, много време си ги проучвах и така и водих разговори с тях и исках да си ги харесам истински. Водещо е това, че в това време на дигитализация всъщност устойчивия начин на живот е също много голяма тема и това да не оставяме отпечатък от нашия живот върху планетата и всички тези занаяти, те работят с устойчиви материали, например сухата каменна зидария. Това е градеж, който е изключително само от камък, няма никакви няма цимент или други спойващи материали и всъщност подреден с нужните умения, знания и майсторлък, той си остава в природата и си е част от нея, той си съжителства с нея, с екосистемата и всъщност никога не оставя отпечатък върху планетата. И което това е много важно в такъв етап, в който живеем ние. Абсолютно, затова казвам нова перспектива, вече да погледнем на тези, вече е минала индустриалната революция, нямаме нужда, нали, тези изделия да бъдат изработвани за ежедневната ни, за ежедневието ни, но всъщност е важно да помислим за бъдещето и например, като фотограф заснех една конференция преди време, която беше за 3D принтиране и там тези съвременни технологии бяха използвали точно базата данни за традиционното строителство и те принтираха къщи от глина. Но именно затова е важно да се съхрани знанието, а не както някои от тези занаяти са на път да изчезнат, защото когато това знание го има, съвременните иновации могат да взаимстват с него и да го надградят, за да се получи нещо, което към днешния ден е по-устойчиво, адекватно, адаптирано, да, и да продължи развитието си по съвременен начин. Все пак, твоите фотографии разказват. Кои са героите на тези разкази? Кои са героите на фотографиите, които показваш? Ами, героите са едни много специални личности, защото те са много малък брой в България, които практикуват тези занаяти и всъщност имат изключителни умения и аз бих искала да ги познаваме по-добре и да се гордеем с това, което правят и да ги подкрепяме. Също така да целя да провокирам различно приложение на тези занаяти. Когато се заговорихме за бъдещи проекти, разбрахме вече, че предстои някога да се открие физическа изложба на фотографския дневник. Някоя друга тайна, която ще да ни издадеш, по кои други проекти работиш за напред, възнамеряваш ли да има втора част на този дневник или нещо подобно като продължение? Да, със сигурност бих искала този архив и тези профили на различни артисти или занаячи да бъде продължен. Аз до момента вече тази година стават 9 години, откакто снимам в сферата на изкуството и културата зад колисите, така да се каже. Тоест обръщам внимание на самите творци, на техния процес. И всъщност до година имам 10 годишнина, така че в момента съм в процес на... Може да изненадаш с някакъв проект точно за тази помощ? Да, обмислям как да го отпразнувам. Най-вероятно ще бъде с изложба или с фотокнига. Но това са... Фокуса ми в момента е на хората, които ръчно сътворяват изделията си, но аз имам и на друг вид артисти в архива си назад, такива фотоистории за креативност и творчески процес. Изобщо как се случва, как от идеята се материализира през скиците, през моделите, през неуспешните опити, през пробите. И всъщност това е една метаморфоза, едни преходни етапи, които ако не ги документираш, ако не ги заснемеш, ще изчезват. И за мен е важно да остане този процес, да има визуален архив и смятам, че хората, които снимам, абсолютно го заслужават това да остане като история.
Здравей, Марти, много се радвам да те видя. Какво си ни подготвил днес? Днес съм ви подготвил едно произведение, което е известно на българската и на световната публика, и то много добре, тъй като един от акцентите в постоянната експозиция на Националната галерия тук в квадрат 500. Какво е името на произведението? Произведението се казва Луцифер и е създадено през 1889-1890 година от немският художник Франц фон Штук, представител на Мюнхенския сецесион, творящ в естетиката на символизма. Как е попаднала картината в Националната галерия? Картината попада много интересно в колекцията на Националната галерия, тъй като е закупена лично от цар Фердинанд от ателието на художника Франц фон Штук в Мюнхен през 1890 година. Веднага след закупуването и картината е изпратена в София с адрес Царския дворец и оттам насетне нейната история е тясно вързана с историята на България и с историята на Националната галерия. Може да ни разкажеш малко повече за стила на картината? Франц фон Штук твори в популярния в края на 19 век сецесион и в естетиката на символизма, създавайки едни доста мрачни произведения. Това, което Франц фон Штук се опитва да предаде и изобразява върху тази картина, е един много интересен момент, един библейски сюжет или трансформацията на един ангел, Луцифер, в принц на мрака или в така наречения Сатана. Самото име Луцифер от латински преведено означава носител на светлината и обикновено, когато виждаме изображение на Луцифер, много често той е придружаван, както и в случая, с този лунен лъч, тъй като луната е един от символите, чрез които се изобразява и се поставя фокус именно върху името му. Един от любопитните факти, свързани с картината, е, че през 1930 година, отбелязано е в архивните книги на 25 декември, лично цар Фердинанд дарява това произведение на тогавашния Национален археологически музей с бирка от художествени произведения и така картината по-късно попада в фонда на Националната галерия. През 1985 година, при създаването на Националната галерия за чуждестранно изкуство, това е един от експонатите, който буди най-много възхищение и така акумулира една фен-маса, ако мога така да се изразя, т.е. публика, която идва и търси това произведение в залите на галерията. Това е едно от най-пътуващите произведения, или дори мога да си позволя да кажа най-пътуващото произведение от нашата колекция, което участва в големи международни изложби по цял свят. И само ще спомена няколко от тях. През 2010 година в музея Торсе в Париж една изложба заглавена «Престъпление и наказание», Луцифер е един от акцентите на тази експозиция, която е посетена от над 1,5 милиона международна публика, което автоматично означава, че тази публика имала възможност да види и Луцифер, притежание на Софийската национална галерия. Марти, през годините картината има ли е сблъсък с религиозни вярвания? Може би нещо, което е на границата между мита и случилото се, тъй като се говори, се вярва и тук там може да го видим и написано. След брака на цар Борис III с Йоана Савойска, което се случва в Италия и тяхното завръщане след това в София и заживяването им в царския дворец, има данни, че Йоана Савойска, царица Йоана, не е била особено щастлива да види това произведение на стените в двореца. И така, може би тя е един от основните генератори, тази картина по един много елегантен път и начин да стане част от колекцията на Националната галерия.